На финала в Малта нашата страна ще разчита на безспорния талант Крисия, съпровождана на пиано от братята Хасан и Ибрахим. Съвсем символично Крисия е родена в Деня на детето през 2004 година във Варна. По-късно семейството се мести в Разград, където в момента Крисия се обучава в Центъра за детски изкуства с вокален педагог Свилена Дечева. До най-успешната за нея 2014 година тя има впечатляващите за възрастта си 7 награди от различни конкурси, както и редица изяви на телевизионния екран. Най-голямата и публика до сега са 40 000 души, събрани на националния стадион за четвъртфинала по футбол в Лига Европа, пред които тя изпълни "Моя страна, моя България". 0-2 България. Този свят ще промени. Ще бъде детска планета, без глад и страх и война. Ще бъде детска планета, нашата земя. Ще бъде детска планета, надежда, мир, светлина. Ще бъде детска планета, този свят ще промени. Ще бъде детска планета, без глад и страх и война. Ще бъде детска планета, нашата земя. Ще бъде детска планета, надежда, мир, светлина. Ще бъде детска планета, най-красивата мечта. Много ви обичам, благодаря ви.